que je suis. Човек ще получи. Не, стига те. Тя е добър. Само и се качаш. Снима ли го? Да. Човека е в колата, човек. Тя е жена ли? Мъж? А, да. Мале, просева, мале. Ние замърсихме колата. Тя се опитва да я продава. Мале ви. Тя се опитва да си продаде колата, ти изцапа, бе. Чай съм минимално да ми е пара.